За съжаление, случайно или не, откакто започнахме редовно да следим и отразяваме кампанията на Сергей Станишев "Аз съм БСП", има качен само един нов клип на Антон Кутев. Антон Кутев е професионален политик и добър оратор, затова няма и да бъде предмет на нашата класация. В нея обаче днес има малка загадка. Тъй като вчера се появи вълна от пародийни клипове под хаштага "Аз съм БСП", които, много странно между другото, много хора взеха на сериозно и се наложи авторите да поставят пред тях предупреждение с главни букви "Retard Alert", днес решихме да ви покажем два истински клипа от кампанията на Сергей Станишев и един пародин. Очаквам да отгаднете кой от клиповете не е истински, а е майтап, но предупреждавам, че задачата е изключително трудна. А сега гледайте внимателно. Първото ни предложение е от Венелин Михайлов. Колеги, видео. Аз съм БСП, защото БСП като идеология е партия, която защитава интересите на мнозинството от хората. Аз съм БСП, защото БСП дава перспектива за младите хора. Всеки, който е с социалистически убеждения и иска в България да бъде изграден съвременен социализъм на информационната епоха, трябва да подкрепи Българската социалистическа партия. Второто ни предложение е от неизвестна авторка, като по акцента съдя, че става въпрос за отдалечен район в североизточна България. Колеги, видео. Добър вечер. Аз също съм БСП. Аз искам да изразя моята съпричастност към идеята на БСП, защото не само съм се родила като социалист, аз съм зачената като такава. Моите родители са комунисти и социалисти и цял живот са се борили за тази идея. Аз съм за социално равенство и всички да имат пари, да си купят хляб, а нашите хора не могат да го направят, защото Костов и десните сили в България ограбиха нашите хора. Аз съм БСП, защото искам да ми дадат работа на мен и на моето семейство. Ерудицията ми позволява да кажа, че аз заслужавам това. БСП за мен е начин на хранене. Без БСП аз не бих могла да съществувам. Добре. Третото ни предложение е от Роси Бояджиева. Колеги, видео. Здравейте, казвам се Роси и съм от град Белица. Аз съм социалист не само защото така съм родена, а и защото социалистическата идея съвпада напълно с моите възгледи за ерудиция, честност, човечност и социална справедливост. Според мен да бъдеш социалист е истинска гордост. Ето защо човек трябва да бъде смел и да има доблестта да го изкрещи високо. За съжаление, изкрещяването високо не се чува, но това няма никакво значение. Искам отново да повторя, че два от клиповете са абсолютно автентични. И само един е майтап. Оставям на трезвата ви преценка и безпогрешен усет да разберете кой и да коментираме днешната ретроспекция на тази уникална кампания по-нататък в предаването. За съжаление, съборът на БСП на Бузлуджа утре. Вие, разбира се, ще може да го наблюдавате на живо по канал 3.
И с огромно съжаление и притеснение очаквам да бъде даден край на кампанията "Аз съм БСП". Затова използвам високата трибуна на нашата телевизия да призова. Другарю Станишев, скъпи Сергей, в тези смутни и тежки времена поводите да се усмихнем и засмеем не са твърде много. Особено след като едно от най-гледаните комедийни сатирични шоута е на път да приключи с новия си договор. Та моля ви, другарю Станишев, бъдете българин, бъдете човек и продължете тази кампания, докато свят светува. Стотиците хиляди заливащи с усмях хора ще са само малка награда за дребното ви усилие, повярвайте ми. Бъдете патриот, другарю Станишев.